детската фолклорна група е част от моя живот. Това е моят труд, моята любов към българския фолклор, към песни, танци, обичай. И част хубав период от живота ми. Това е детската фолклорна група Славейче. За мен детска фолклорна група Славейче беше, може би след училище, беше второто ми семейство, тъй като открих много приятели. Даде ми един старт, даде ми да отвори ми мирогледа, да започна да научавам нови неща, както за българския фолклор, така и за култура. Общо взето ме научи на българското, да ценя българското и да обичам българското. За мен е радост, че има приемственост, че има едни прекрасни деца, които сънасят светлината и радостта чрез българския фолклор в пространството около нас. Детската фолклорна група вече 20 години радва ценовчени. Не само ценовчени, а със своите изяви и награди, които са печелили на конкурси и фестивали, те прославят за Ценово и за Ценово се чува, че има талантливи деца при нас. Радвам се, че през годините се оформи такава певческа школа. Благодарение на Иван Георгиев, на Румянка Иванова, Георги Георгиев, Венци. Това са все хора, които са помогнали тая школа във времето да се разрасне и да се поддържа и печелят награди на всяко явяване, навсякъде и продължават. Почти целият ми живот е минал в Ценово. В читалището е моя храм, по принцип. И се радвам, че се умяхме с моята съпруга да осъществим на мечта 20 години от създаването на детската фолклорна група Ценово. Радвам се екипа, че вие сте стари наши приятели. Преди толкова много години на Балкан Фолк проведи детската група и с изявите беше един стимул да се включат още все повече и повече деца в участието към групата. Няма да ти дам студна вода, ягодо, мама ми е поръчала ягодо. Мама ми е поръчала ягодо, да не давам студна вода, ягодо. Стой, почакай, малка моме, ягодо, няма да пия студна вода, ягодо. Няма да пия студна вода, ягодо, най ще целуна малка мома, ягодо. Овчарче ми, обай ново, овчарче ми, обай ново, защо си толкова скъпарно, защо си толкова скъпарно? Ръководител съм на детската фолклорна група от основаването й до 2018 година. Ръководители с мене през този период от 2004 до 2008 е била Камелия Леонова, в момента директор на ООО Христо Ботев, село Ценово. И от 2008 до 2014 Теодора Кръстева, преподавател по музика, физика и химия. Напоследък ръководителката на групата Румяна по стечение на обстоятелствата отпадна, а ръководител стана нейната възпитаничка Оля Георгиева, едно момиче с музикално образование, която работи страхотно добре с децата. Завършила съм Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, град Велико Търново, специалност предучилищна педагогика. И Русенския университет Ангел Кънчев, начална педагогика. Това ми даде възможност да бъда 8 години с едни и същи деца. 4 години в ЦДГ Баба Тонка и 4 години в ООО Христо Ботев, село Ценово. С тези деца беше основана детската фолклорна група. Опознах децата за този период, познавах музикалните заложби и
ги мотивирах с желание да идват и да пеят на репетициите народните песни. Когато се омъжих, попаднах в музикална среда, в музикално семейство. Мъжът ми е музикант, ръководител на оркестър Етър. И в мен се зароди желанието, нали, да изявя тази способност, която аз може би имам в себе си, да я придам на децата. Тази любов към народните песни да я придам на децата. Моя дядо е бил гадулар, музикант, ходил да свири по сватби. И аз може би съм продължител на тези традиции на семейството. И тази любов, която съм имала в себе си, съм се опитала да я придам през тези години на децата. Да ги мотивирам да идват с желание да пеят песни. Песните, които поставяме, са били от цяла България и североизточна България и песни от нашия регион. Автентични песни. За мен детската група е едно продължение на традициите, които съществуват в Ценово. Аз, като ми гледате белите коси, съм мила през много перипетии и връщайки се назад, се спомням за Сигулда на Дацкала Марин. Нашата учителка Анка Ерманова от 7-ми клас бяхме, когато направихме и на детска фолклорна група, само от нашия клас, с участие в Русия и получихме и на сериозна награда. Не може да пропусна и един достоен ценовчанин Тодор Бозаджиев. По него време той създаде тригласен хор и вокалната група. Той ми постави ръката на акордеона и благодарение на него вече почти 60 години съм като корепетитор на групите и с оркестър свира. Така че тия традиции, които са останали, се радвам, че можах да ги продължа. Цветан Банев, един известен в ефира фолклорен изпълнител, то също е от нашата група. Като оркестрант и на време като малък вървеше по дирени, за да попие песента. Как да се радвам, че моите племенници и двамата са едни страхотни певци. Гошо и на време на 2 години беше, като купихме акордеона, не можеше да каже, аз съм колега на Чичо, аз съм колега на Чичо, а сега е един голям добър музикант. Сина му и дъщеря му са с музикално образование. Той е председател на читалището. А последствие традицията продължи благодарение на моята съпруга, която е учителка, се умея чрез детската градина, после началния курс, гимназиалния курс, да формира тая група и почти 20 години не сме от тогава. Щастлив съм, че съм роден в това чудесно село, Ценово. Възпитаник съм на основното училище Христо Ботев. Самодеец съм бил като малък в родното читалище Христо Ботев. Мога да кажа, че всичко започна от тук, като малък. Още в ученическите години бях пленен от магията български фолклор, народни песни. Няма да забравя оркестъра в село. Много оркестри са минали, но през моето време оркестър Етър с ръководител Иван Георгиев, мои приятели по-късно, бях малък.
непрестанно съм бил с тях като и приятели, и музиканти. И мога да кажа, че много неща съм научил оттам и съм много благодарен. Всичко е прекрасно. После вече в по-големите класове, като отидох да уча в Русе, свирех с най-добрите оркестри, професионални в Русе, Гайтани, Хоро. И така до ден днешен се занимавам с фолклор и съм дал всичко от себе си, но винаги съм се базирал на ценовския фолклор. Винаги съм попивал от старите майстори, от старите музиканти. Всичко е от тук. Даже съм събрал в една книга, която съм подарил на читалището, всички песни, които съм изпял през това време. Те са все, нарекал съм ги ценовски, северняшки, разбира се. И съм ги събрал да служат като помагало на по-младите да учат. Първо изявите бяха на сценовска сцена. Участваме на тържества, организирани от училището и от читалището. На Коледа, на 3 март, на 24 май, на празника на общината. Постепенно тези изяви от местна почва преминаха на национално ниво. Започнахме участие в фестивали, конкурси, групата се разрасна. Бях директорка няколко години на Ценовското училище, което ми даде възможност да привлека ученици от другите класове към групата. Събили с 27-30 деца. Музикалният съпровод се осъществяваше от Иван Георгиев. По-късно се включиха и други. Георги Георгиев акордеон, Кирил Първанов тромпет, Сашо Якимов тъпан, Венцислав Георгиев тъпан, Цветан Георгиев тъпан, Величко Цаков тъпан, Цветомир Георгиев тъпан и много музиканти са минавали, са участвали на изявите на групата. По-големите участия като Балкан Фолк са 9 пъти сме ходили на Балкан Фолк в град Велико Търново, 2 пъти на Евро Фолк Черно море в село Ясна поляна, село Лозенец. Участвали сме 11 пъти в регионален конкурс за изпълнители на младежки фолклор на град Русе, регионален конкурс. И много, пак 11 участия имаме с България в сърцето, град Каварна, където и организатор е Илия Луков, народният певец Илия Луков. Участвали сме и в европейски шампионат град Несебър. За
Ние имаме късмет да работим с високоинтелигентни хора. Имаме 8 състава. Мъжка фолклорна група, смесена група, женска фолклорна група. 2 групи са. Едната е за обработен фолклор, другата е за северняшки фолклор, местен фолклор. Детски танцов състав, женски танцов състав, детската фолклорна група, която днес празнува своя юбилей 20 години от своето създаване. И искам да благодаря на ръководителите на детската фолклорна група и да кажа, че във всяко населено място има хора с мисия. Едни от тези хора са и семейството на Иван Георгиев и Румяна Иванова, които вече 20 години неуморно работят да запалват изкритството на българския фолклор в сърцата на нашите деца, да поддържат тази искрица жива, за да я превърнат в буен огън, откъдето се ражда песните, откъдето остава дълбоко в корените, в съзнанието на децата. Тази красота, този стремеж за запазване и предаване на българския фолклор. Родена съм израснала в село Ценово. Завършила съм основното училище Христо Ботев в село Ценово. След това завърших гимназия за европейски езици Свети Константин Кирил, философ, град Русе. И в момента съм студент в Букурещ, в медицинския университет Карл Давила. Когато постъпих, бях малка, втори клас през 2008 и продължих да участвам в фолклорна група, може би до 2013-2014, като с желание и с амбиция идвах на репетициите и си спомням, всеки понеделник беше репетицията, като се събирахме от различните класове. По този начин не само създадохме приятелства, научихме много песни, като пеехме песни от цяла България, но най-специфично от нашия северняшкия край. Като ръководител Румяна Иванова беше взискателна, но не чак и толкова, тъй като ние бяхме, може би, всички участници от групата бяхме нейните малки деца, над които винаги е треперила и винаги е искала да ни даде пример и да ни научи на нещо, което ще го помним винаги. Считам, че детската фолклорна група е една школа, през която преминаваха децата. През годините се минавали към 130 деца. Пели са, участвали са, пораснали са, отишли са да учат в средни училища, в висши училища. Създали са вече семейства за този период. И имаме в град Бяла от нашите изпълнители, в град Русе, имаме в Велико Търново, имаме в София, имаме в Испания в момента, Германия, деца, Англия. Не всички стават добри певци и музиканти, но в това динамично време, което живеем, факт е, че ние посяхме семенцето на любовта към българския фолклор, към българската песен. Голяма част от нашите деца заминаха и чужбина. И аз се радвам, когато ме срещнат дядо Иван, че казват, че Иван ли да ме поздравят. Това е признанието. Петя, едно от момиченца солистка беше също на формацията. Се чухме скоро, как си пееш, либе, първо либе, тя му и беше любимата песен. Дядо Иван, да, ама само ако ти ми свириш, научи се и съм иска да я пееш, пее. И се надявам, че тия деца, че тяхните деца, във времето българската песен, най-голямото ни богатство, което го има като нация, ще продължи.
приятел съм на две от децата, които са пяли в фолклорна група Славейче. Каката се казва Ивайла Миланова и Николай Миланов, той е по-малък. Както аз, така и моето семейство сме любители на тази музика. Средното ми образование е хореография. Учила съм в музикално училище и никак не ми е чужда тази музика. Двете ми деца с интерес бих казала, че се записаха в групата. Имаха доста изяви, участия, но като цяло на тях това им харесва. В групата те останаха докато завършиха в училището в Ценово. Може би това е и хъса, спортния хъс, да пеят, да могат да бъдат оценени по някакъв начин. Това е и събиране с различни фолклорни групи. Смятам за полезно това, че са били в групата, защото ние държим на това, че да носят в себе си българския фолклор. Това ни остава. Имаме деца, които са продължили в Средно музикално училище Веселин Стоянов в град Русе. Започвам с по-напред Александър Александров, Цветомир Георгиев, Георги Великов, Полина Георгиева. Като Георги Великов е завършил музикална педагогика в Свети Кирил и Методий, град Велико Търново, и в момента е реализиран преподавател в музикално училище Веселин Стоянов в град Русе. Гордеем се с тези успехи. И аз искам да кажа, че има много индивидуални изпълнители в този период, в групата. И искам така да ги изброя, като Веселина Великова цял месец нейния глас звуча по телевизия Плевен Спринт. Гордост за нас мога да посоча изпълненията на Цветомир Георгиев. Цветомир Георгиев е класиран от регионален конкурс град Русе за град Варна. Други класирани като него това са Нина Миланова, класирана от регионален конкурс град Русе за град Варна, Полина Георгиева, класирана от регионален конкурс град Русе за град Варна и спечелила на първо място на конкурса Диньо Марино в Варна, наградена с едногодишна стипендия от Министерството на образованието и на науката. Полина Георгиева, което за нас е голяма чест и отговорност. Други от по-силните изпълнители това е Бранимир Каралашев. С много награди, много участие, много първи места на регионален конкурс град Русе и в първо място на Севлиево, море Песанек, там, където е родното място на Борис Машалов. И голяма радост беше за нас, когато един от журито се обърна към след изпълнението на Бранимир и му каза: родил се е в България втория Борис Машалов. За Бранимир, което за нас е голяма радост и гордост, че имаме такъв изпълнител. Имаме още изпълнители. Аз искам да кажа имената: Веселина Петкова, за Радостина Георгиева, Ивайла Миленова, Николай Миленов, Бонислава Вескова, Албена Божидарова, Александра Венциславова, Стиван Тихомиров, Юлиан Рашков, Иван Олегов Симов, който е спечелил второ място на Златна кадулка град Русе през 2006 година. Към индивидуалните изпълнители още искам да добавя Радостина Георгиева, Бонислава Вескова, Натали Каралашева, Тереза Венциславова, Дебора Венциславова, Никол Косакова. Много изпълнители имаме през годините, които са печелили престижни награди на конкурси. Oh, come on, dai, tengo una santos.
да се скъсат, навън да излезна, на хорода и да стоя да се видя. Стояни въоре и Богу се моли, дай ми Боже, дай ми, помогни ми, рао да се строши, умори ми вола, навън да излезна, на хорода и да стоя да се видя. Не дохождай, мило либе, мама ще се сърди, не дохождай, мило либе, мама ще се сърди, дъгада, мама ще се сърди, дъгада, мама ще се сърди. На майка ти меки круши няма да се сърди, на майка ти меки круши няма да се сърди, дъгада, няма да се сърди, дъгада, няма да се сърди. Не дохождай, мило либе, тати ще се сърди, не дохождай, мило либе, тати ще се сърди, дъгада, тати ще се сърди. Какво се хоро извило Диляно, но ма хубава, но ма ги издава, извило и наредило Диляно, но ма хубава, но ма ги издава. Всичките моми дойдоха Диляно, мома хубава, мома ги издава. Диляна, мома не дойде, Диляно, мома хубава, мома ги издава. Па ми са рекли хората, че имам либе хубаво, че имам либе гиздаво. Ой, дено, сребърно вредено, ой, дено, сребърно вредено. Пък аз не зная где седи, где седи кова, где седи кова. Ой, дено, сребърно вредено, ой, дено, сребърно вредено.
Manda mai casiti com dumașe, oi male, male, oi stara male. No știe tatko hodil na juken, dice se srujno vino ponapil. Dice se srujno vino ponapil i mene male strišom pozbudil. Začereni umrazen Димитър, черен Димитър, наша кумшия. Ярки спомени от участията в каварна, като сме ходили на участията там траеха 3 дни. И когато отивахме, когато беше деня, часа, когато да участваме, нямахме точно определен час. Заставаме и чакаме. Чакаме да ни дойде реда, да излезем на сцената, да се изявим. И случвало се, когато отиваме точно зад сцената на каварна, с България в сърцето, има ресторант за деликатеси, за миди, за такива неща, дето морски деликатеси. И отиваме, поръчваме всички и изведнъж ни викат на сцената. Оставяме всичко и излизаме на сцената да се изявяваме вече, защото ще ни мине реда. Такъв случай имаме. Това са много емоции, много преживявания. Искам да спомена, че най-малкият участник при изявите в Царевица беше Тереза Георгиева на 3 годинки. След 4 години най-малкият участник на каварна беше нейната сестричка Деборка на 4 годинки. А преди 16 години най-малкият участник на каварна беше моят внук Иван Аликосимов. И когато участвахме последната ни изява преди 2 години, аз не се стърпях и на микрофона, понеже акомпанирах на
Геборка упоменах, че за мен е голяма гордост при откриването на събора с България в сърцето в Каварна и след 16 години ние вадим най-малките участници. Това е богатство. Ако на това не му каже човек, че е богатство. Емоцията за родителя е огромна, когато детето е на сцената. Дъщеря ми взема първо място на участие в Караварбовка. Аз, когато обявиха това на сцената, аз не можах да реагирам по никакъв начин. Бяхме насядали на едни като скамейки и просто аз бях до там, наложи се друг човек да я изкара, за да може тя да излезе на сцената и да си получи наградата. Просто чувството е неописуемо. Най-малкото, което може да направи един родител, може би да се разплаче от радост, не знам. Поне аз така реагирах. Много се радвам, че има продължители. Даже много се вълнувах. Преди 1-2 години бях жури в Русе, когато се проведе един фестивал на преглед на фолклорните групи на учениците. Трябваше да оценявам група от моето родно село Славейче с ръководител Румяна Иванова. Корепетитор, мой приятел и музикант Иван Георгиев. Просто се вълнувах и толкова бях щастлив, че се представяха отлично. Това просто няма как да го опиша с думи. Журито бяха единодушни и казаха, това е нещото, което ти личи, че се вълнуваш. Към няма как. Значи колективният характер на тази дейност, пеенето, създаваше у децата приятелски връзки. Много от приятелствата, които сега ги виждам между децата, са започнали от детската фолклорна група. И мисля, че ще продължат и за цял живот. Надявам се, че в тях е останало желание да пеят, да слушат народни песни, да уважават и да ценят труда на певците, народните певци и това да го предадат на децата си. Освен на отговорно отношение, на любов към фолклора, сме ги запознавали с красотата на България, забележителности на България, природни и исторически забележителности, където сме ходили. По 3 дни, когато сме били групата, сме се старали да й показваме какво е красотата на всяко населено място, където сме ходили. Това говоря за Каварна, говоря за Балчик, двореца на румънската кралица, говоря за Велико Търново, Царавец, за църквата Свети 40 мъченици, там сме ходили, за това музея на восъчните фигури, сме ги водили на Несебър, на Китен, на Приморско, там сме били. Но любовта на децата към фолклора не е секнала. Радвам се, че напоследък просто любовта към песента, независимо от моменти, които се явиха на прекъсване с смяна на ръководителките, все още продължават да се явяват деца, които с страхотно голям хъс, с голямо желание се явяват на сцена. Сега в момента продължават Натали Каравашева, Николай Миланов, Диан Чиемилов. Пролетни песни
искала да благодаря на ръководителите. На първо място за търпението. Знам колко е трудно да се работи особено с малки деца. На корепетитора. И не на последно място на ръководството на читалището. Защото те бяха хората, които ги подкрепиха, които ги подтикват по някакъв начин да се занимават с това и да им харесва. Начало групата бяхме към училище. Тук искам да благодаря на бившата директорка Галя Димитрова, която ни организираше, която организираше участията ни. Искам да благодаря на читалищното ръководство в лицето на председателите Иван Георгиев, на следващия председател Георги Георгиев, на Веска Димитрова, за съдействието, за подкрепата, за осигуряване на средства за участие. 3 дни, значи ние сме били на издръжка на читалището. Благодаря на родителите, които си вземаха отпуск и идваха с нас, когато имаме 3-дневни участия. Искам да спомена тук, започвам да споменавам имената на Галина Каралашева, на Гинка Иванова, на Гергана Иванова, на Зоя Красимирова, на Теодора Кръстева, на шофьорите, които са ни карали с леки коли, сме ходили, на Валентин Цветанов, на Красимир Кръстев, на медицинските лица. Винаги сме ходили придружавани от медицинско лице, най-вече на Румяна Танасова Иванова, медицински работник, и на Красимир Костадинов, които се намирали, вземали са отпуска, за да могат да придружават децата. Нищо не се е случвало, но винаги сме се застраховали предварително. Искам да благодаря на кмета на община Ценово, който е присъствал на съборите с България в сърцето, град Каварна. Идвали в Велико Търново, при участията ни в Балкан Фолк. Благодаря на музикантите, които са идвали с нас. До 3 дена вземат отпуски с нас. Искам да благодаря на всички деца, които са пели в групата. Идвали са с желание и са пели в групата тук. И по доброволен начин. Искали са да общуват помежду си и да пеят. Са изпълнявали. Участвали сме на много празници. Много. На бъдещите славечета искам да пожелая здраве, късмет и да следват мечтите си, да заобичат и да научат българския фолклор, така както ние преди години сме жадували да го научим и да го поддържаме винаги жив. Bye.
Пожелавам на ръководителите и на детската група много творчески успехи и здраве. Това е най-важното. Има огромен смисъл. Трябва да запазим българското в нас. Това е. Какво друго остава да им пожелая, освен да се запазват традициите и винаги да носят в сърцето си българската народна песен. Да я предават на децата си, на внуци, да бъде и да пребъде фолклора на сцена. Аз им желая да са живи и здрави, да продължават в същия дух. Да славят селото, да славят родното и така. Българщината, всичко да се поддържа в такъв тон. Личи си вече Ценовската школа. Това е марка. Трябва да знаят всички. Аз се радвам, че съм минал през тая школа и до ден днешен помагам с каквото мога. Връзките не са прекъснати. Всичко с каквото мога. Основам си и винаги ще помагам. Няма как. Пожелавам сега на първо време да премине пандемията, да премине този страх и шок и ужас, който цари в момента, да започне да се получи живот в читалищата, в клубовете, защото за сега всичко е спряло през този период. Нямаме репетиции, няма. И пожелавам на новите бъдещи ръководители здраве и да мотивират децата и да ги накарат да обичат българските народни песни, да обичат българските танци, обичай, да се включват в тях. Да се обновява всяка година, да има нови и нови деца, които да се включват в групата и да има и млади хора, които да подкрепят неуморните ръководители. И ние винаги сме отворени за тяхните изяви, за тяхните желания, за тяхните възможности и винаги ще ги подкрепяме и се радваме, че ги има.